Айде да направим едно специално клипче за бата Емчо, тролингиста. Бата Емка, столче, кухненско столче в кухнята. Някои го използват да стоят върху него да се хранят, други ги използват за разни въздържишки тарикатлъци. Това много лесно се парзаля. С двата пръста. Какво ще прави този пич, не знам. Хайде да пробваме да видим. Да се не прибиеме. После не мога да идем на игито. Много лесничка тая игра. Да вземем да си пробваме нещо друго. Какво ли да правиме? Няма какво да правиме. Останалата част от клипа